Основният проблем при защитаването на правата ни, ако сме жертва на изкуствен интелект, е, че не знаем кой е извършителят. Затова топката е в полето на специалистите по киберсигурност. Доказването в съда, че сме станали жертва на изкуствен интелект, е доста трудно. Доста трудно се приемат видеоклипове и снимки като доказателство, ако не са направени по съответния ред от съответните органи. Затова клипчета, снимани от някой в съда, трудно биха се приели като доказателство, точно защото не може да сме сигурни дали са верни. Можем ли да сме сигурни дали са манипулирани? В редица случаи да, но в редица случаи наистина е много трудно. Доказва се с експертиза, но експертизата доколко може да е сигурна е вече един отделен въпрос. Когато става въпрос за снимка, както и по-рано споменахме, изкуственият интелект би оставил отпечатък в метаданните или в начинът, по който изображението е моделирано. Ако щете дори самите пиксели. По отношение на видеята, често изкуственият интелект има нужда да види няколко откъса от изказа на човек или в съвкупност с движенията, за да може да компилира едно такова видео. Те все още не са съвършени и лесно могат да бъдат хванати евентуални манипулации, особено когато говорим за deepfake видеа. Експертите са категорични. Генерирането на фалшиви изображения започва много преди ерата на изкуствения интелект, около 2019 година. Един от най-известните софтуери, който нашумя тогава, беше така нареченият Deep Nude софтуер. Това беше софтуер, който може да генерира изображения, да съблече един човек на база на една обикновена снимка. Самият създател на софтуерът го изтри кратко след като го ъплодна за сваляне в мрежата. Като този софтуер беше свален 93 000 пъти преди да бъде изтрит. Подобно нещо сега се повтаря с изкуствения интелект, а в битката с използването на изкуствения интелект са злонамерени цели. Трябва да се включат и самите социални мрежи и приложения, защото именно там се разпространяват снимките, тъй като имат функцията да филтрират такъв тип изображения и да ги маркират като незаконно съдържание. Според експертите трябва да се създаде обществена нетърпимост към такъв тип деяния, за да може и регулаторните органи и изпълнителната власт да обърнат внимание на проблема. Developed in 2018.